Това, което се случва зад мен, е най-голямото доказателство каква е, какво представлява Левски за тази държава. Колко значимо нещо е този футболен клуб. Естествено и другите спортове не трябва да ги оставяме на заден план. Може би сега от позиция на времето, аз понеже съм непоправим оптимист, смятам, че този проблем, който се появи, ни обедини всички. В трудностите хората се обединяват, а аз смятам, че днешната дата преди 5 години беше значима за баскетболния клуб, беше спасена пак от тези хора, които виждате зад мене. Сега 5 години по-късно Господ ни прати ново послание за футболния клуб. Защото формулата на управление, която беше до момента, беше със своето време. Сега явно има нов път, който ние трябва да потърсиме. Пътя на клубовете, които са в Европа, са успяли. Големите клубове, Байер Мюнхен, Барселона, Реал, Левски за България, това, което е Реал и Барселона за Испания. Така че големия капитал на Левски е именно тази огромна синя общност, която показва, че може много силно да обича. Със сигурност в тези години 10 и с много мъка и страдания за загубени важни спортни битки, но те винаги ще бъдат победили в битката за правдата и в битката за оцеляването на своя велик патрон. Моето категорично мнение е, че днешния ден голямата победа е именно тази синя общност. Силно ще се радваме всички, ако има и успех реален на футболния терен, но той е незначителен в сравнение с това, което от тук нататък синята общност ще постигне в бъдещето на този клуб. Вижте, в България се продава мъката, лошото, негативното, клюката. Един проблем, който вероятно ще се окаже реален с неплатени данъци на дадена компания, не може по никакъв начин, колкото и да са големите, да бъдат проблем за клуб с такава история. Съдбата на тези хора е дарила да бъдат представители на най-голямото лице на България, Васил Левски. И когато Васил Левски е твой патрон, няма как да умреш. Аз това ви казах, там където има много силна любов, има и силна болка, каквото може да бъде тези 10 години без успехи, но там няма край. Така че този проблем ще мине в годините, историята ще напише след 10 години, че това е деня, в който Левски наистина е възкръснал. Ма Левски е това, което виждате зад мене. Левски е най-обичаното нещо в държавата, Левски е най-голямата партия, не го казвам като конкуренция на управляващите, като брой на хора, които могат да тръгнат зад някаква кауза. Левски е кауза, Левски е най-сладката болест. Нали, човек, който е болен, мисли, че е нещо лошо. Когато си болен от Левски, това е награда.